Какво искаш ти, бе, тъптираджия? Няма да те качвам тебе на битки, че с тебе съм те сложил на диета. Ще гладуваш ти. Махай ми се от лайфа. Какво искаш, бе, ти дърпизгюх? Господин Мишок, ти се сети за мене. Аз ли ще Педеруха ти огладнял, много си бил огладнял, търсил си ме навсякъде, ти си блокирам в другия профил. Ма ти как му ме блокираш, а ти си просто... Искаш ли да викна този интериорен дизайнер там долу в мазата да ти ремонтира, да ти обзаведе? Видя ли хората какво правят, а? Гледа ли ти предаването? Гледа го, да. Гледа ли го ти, бе, жена? Това не е ли дамско предаване? Чакай малко да ти дигна хората, че беше 70 човека. Искаш ли да си на място на Николета Лозанова? Ама сега ми обяснявай таки педараси. Бобито да ти държи ръката. Кой даде пари за тая къща според тебе? Коя къща? Дето че живеят в нея, нали? Каза, че си гледал предаването. Откъде съм гледал, аз таки не се занимавам с такива буклуци. Ти беше на тежка просия цяла нощ, нали? Къде да го гледаш? Ти гледа, май нещо си отанял, нещо нямаш игри вече, май. Ами не, просто почивам си, не ми е интересно сега. Това ми беше интересно в цялото на мен. Аз имам пари, бе, за какво са ми тук тези игри? Да се натоварвам с такива просяци като тебе, глупави. Добро утро, главата. Глава, какво мислиш за този мазан пезгюх? Виж каква прическа си оформил. Толкова има, какво да прави, че... Одобрява си го, ти харесваш ли го? Не, си пробвал. Дали ще харесва този интериорен дизайнер там? Виж неговата декорация отзад. Александър Ковачев, сте одобрили този дом? Моята декорация. Виж моята декорация, виж слома. Александър Ковачев, ще одобрили тази нота, че часовника чека горе. Аз мисля, че това не е много така издържано интериорно решение, часовника да е на тавана залепен. Мисля, че трябва да е по-надолу. Това не е на тавана, мишка. Мисля, че този часовник е картонен. Как е, къде ти го тавана? Тя нотата опира пак в тавана. Тя така е направена да се вижда. Там не се слага на тавана часовника. Тия тук ли искаш да я сложиш? Исус Христос. Ма това не е Исус Христос, това е някаква жена, бе. Това не е ли Тина Търнър, бе? Какво е? Ти се подиграва с Исус Христос ли? Ма това изобщо няма такава рисунка на Исус Христос. Моля ти се, бяга от тук, това е светотатство. Вие педараски. Ма това са помашки истории, бяга от тук ти. По-разбираш ти от религия. По друг начин. Ти нали си предаде вярата, бе? Ти нали са... Нали те помачиха? Нали те помачиха тебе, бе? Какво ми се прави сега тук навярваш, бе? Матка. Вие какво наредил там с едно магазин? Какво си наредил на дивана отгоре, на дивана отгоре наредил на холовата гарнитура? Гледай, ако селска работа. Там ли се нареждат, бе? Нямаше секция, бе? Не, нямам секция. Тук всичко е наредено. Даже и свещите, тук където горят и те са наредени. Часовника за кой? Този часовник е от картон. Такъв часовник не бях виждал. Да, от картон. Това е от левчето. Какъв е този с плексиглас отгоре? Това ако го видиш, ти знаеш на Николета Лозанова, ако види интериорния дизайнер Александър Ковачев, какво ще направи тебе? Ще те нанижи на този рок отгоре, ще те изкорми на този рок, ако те види човек. Не изкорми, ако си ти, тебе могат да изкормят. Ма това влиза, поред той мен си бие, ще оцени това, че има златисто. Има златистото, да, но навлиза. Значи това интериорно не е правилно, защото този рок навлиза вътре в нотата в часовник. Това не е правилно решение. Това не е шишева. Едната ти декорация навлиза в другата. Това не е правилно. Папа иска. Той не е правилно да одиш да се ебеш, ама ти... Моето, ако не е правилно, че тогава да видиш семейства, двете семейства, ако не направят един свингър клуб, ти ако видиш новото предаване, там колко не е правилно.
Попази си да плющи, харесвате. Ще го плющи. Абе. Май ти обаче мислиш, май ти рано сутринта мислиш за тия тематики. Главата. Той ти повече мислиш да ти кажа. Главата, те не всички като тебе искат да плющат мъже. Сега, айде, виж се. Само такива неща ти се въртят. Ма вие много почнахте да си бъркате в газовете. Какво ви става, бе, хора? Много мъже почнаха да се пипат и да си бъркат вътре в газовете. И карат и жените си, и вътре си бутат и предмети в Пирогов. Моя приятелка баща е коремна хирургия в Пирогов, да не ти казвам какви предмети вадят всеки ден от коремите на мъже. И на мен са ми разказвали подобни истории с дръжката на вратата. Дръжка на врата, вътре си набутал вътре в газа мъж с жена и с деца. Единият беше бутнал въздушен пистолет. Имаше свещник, цял свещник метален. Какви ли не, чак имаше един с тенис ракета за такова, за федербал. Смятай. Те като се надрусат и превключват на 10-та степен и почват... Страшни неща от Пирогов са ми казвали. Да. Много сте взели да се пипате и да си ровите в газовете и изродихте се много и само за това мислите, идвате в моя лайф, искате аз да ви оправям и мислите само за това. Не ме занимайте с вашите глупости, карайте си там жените да ви бъркате с колани и с такова. Мен не ме занимавайте с вашите фетиши. Сега темата в момента ни обсъждаме предаването Домът на мечтите. Домът на мечтите. Добре, папас, ако дойдат, мислиш ли, че хората ще харесат повече твоя дом, ако дойдат в Асеновград да го заснемат? Моя дом е еталон башматка. Добре, можем ли да кажем, че твоя дом е доста по-уютен? Поне носи някакъв уют, нали? Перфектен ми е дома. Ами тук 4-5 милиона тия строят къща на Николета Лозанова. Аз мисля, че тая къща не заслужава толкова пари. Нито изглежда на толкова пари. Дали нещо ни налъжат? Това не Ти знам. колко мислиш, че струва една къща в Марково да се направи? Там е скъпо. Колко скъпо? Там е бая скъпо. Не знам. Марко е... Те е скъпо. Гледах едни апартаменти продават. Кари искаше да купува там апартамент по 60 000 лева. Имаше в някаква нова кооперация. По 60, да. По 60 къде го намери такъв апартамент? Има сега ново строителство, всичките апартаменти в тази кооперация са по 60 000. Не знам, не мога да кажа такива работи. Тук си знаеш какви неща правят хората, бе, човек. Тук показаха на 3 дена виртуални очила, показаха на Николета Лозанова предварително в бъдещето къде ще живее. Тя видя в бъдещето къде, как ще бъде дома й. Ти що ни покани една Бони на лайф? Баба Яга ga покани. Коя, бе? Бони. Тя тая Бони, нали отдавна беше в TikTok, бе, тя май вече не е. Пак ли се завърна? На Баба Яга в лайфа. Там става известно. Ма тая Баба Яга вече не те искала тебе. Къде е Била не те иска? блокирала. Къде е блокирала? Ние филм правим он един, бе, Мишко. Какъв филм, бе? Ти Баба Яга ли, бе? Боже, ти знаеш какъв филм има? Вие се родят такива деца синдрома на Даун, забавно развиващи. Да. Какъв филм може да направите? Нещо за селското стопанство ли? Какъв е? Да, модерен. Раздели е филма, какъв е? Преди или след Николета ще ви гледаме? Не знам, мое скоро ще излезе. Игрален филм заснехте. Цвети Минчева, не говоря глупости. Добре, ти наебали, а? Не. Не, бе, как ще наеба, аз да не съм глуп. Не можа и ние да я наебеш. И аз тебе искам да наеба, да ти кажа по-хубаво. Защо мене тя? Нали тя е жена? Не, аз на тебе искам да ти го тресна един път. Ето ще Ма какви са тия педалски изпълнения пак? в контейнера. Пердюха. Ти си възрастен човек, може ли такива фетиши? Нека да съм възрастен аз, нека. Дърти с вратеняк такъв. Пак има да викаш, че Ама какво ви става това? Защо по цял ден тук в TikTok ми говорите на мен за ебане, бе? Какво ви става, бе, хора? Това много се извърти цялото човечество, бе.
Ти си такъв от тия най-модерните педараси, разбираш. Как да ти го кажа? Най-модерни. Какви са тия най-модерните, бе? Модерните. Божички. Зарежда от тази черта телефон. Ти такова нещо като мене не си виждал, нали? Като тебе? Да. Като тебе? Виждал съм бе как. Къде си виждал, бе? Даже и по-големи педараси. По-големи педераси със сигурност има от мене, че си един от тях, например. Даже и по-големи, които но си като мене не казват. можеш да видиш никъде. Какво си казват? Ох, как с тряска, гледай го като жена. С тряска. Как че то кабел ушко. Тока. Вижте как съм го пуснал на цял екран да го гледате този грузник. Да. Ти си толкова красив, като на 58 години съм аз. Таня, това защо това не работи? Аз отивам на работа, оставям ви, беше ми приятно. Всичко хубаво, Вики. Приятна работа. И благодаря. Чао, чао. Коя е тази Таня, бе? Жена ти ли е това, бе? Да. Що? Ами, що ни кажеш, мила, скъпа Таня, вика Таня, все едно тя е някаква прислужница. Аз на тебе ще ти кажа така. Тя все едно ти си някаква сервитьорка. Тя така се казва. Защо не работи това? Ма ти знаеш ли, че ти си по-женствен от жена си? И гласът ти е по-тънък и женски, и визията ти е по-женствена от нейната. Тя е като борец. Тя е като сумоборец. Да. Сега, голямо гюме, голям бидон е тя. Да. Голяма 65 кила е. Има един клип как те биеше тя един път, видяхме. Тя може да ме бие. Добре, де покажи да го видим този домашен крокодил. Покажи да я видим. Ма кой ще я гледаш, бе? Покажи баба ти. Добре, бе, всеки се гордее с жена си, всеки мъж се гордее с жена си. Твоето толкова ли е грозно, че не можеш да я покажеш, бе? Баба ти. Само твоята жена не може да я покаже да се похвалиш. Бати грозилката. Покажи го този домашен крокодил, бе. Моята жена е много грозна жена. Мустаци има, дебела. Питаш има как не виждам, аз мога да си представя за какво квазимодо става въпрос, то ме криш и не може да я покажеш нито веднъж. Тя тък му се чуди как да те почва. Да знаеш... Да не знаеш обаче, че най-накрая ти си изяждаш боя, като ядосам не аз. Ядосам не и най-накрая тя те прибива у вас. Нали знаеш, сега ще ядосам. И ще се вкара на тебе. Пак ще си нещастен педарас на Исус Христос. Тя не макаре да я провокирам, ще ядосам и най-накрая ти ще си купиш боя. Чулива, дър педал. Ти как може да кажеш на Исус Христос? Ти си малко като Бойко Борисов, вие двамата сте на един акъл. Не дей да се правиш на интересни, да се правиш на много праведен. Как мога да кажеш на Исус Христос, че ти натърна? Ти как може през Исус Христос да говориш за педали, за ебани и само това да ти е в главата? Тебе не те ли е срам пред иконите така да говориш, бе? Вие не сте венчани. Вие не сте венчани за Господа, вие сте венчани за кура. Това е, аз съм ти го казал. Благодаря ти, Наси. Сега това е. Никакви точки няма да давате на дъртото магаре, никакви точки. Сега е изтравен, усещам, че газа му мерише на страна. Сега сутрешно се е изтравен и си е змил хубаво газа. Да, как тебе. Ти твоя няма кой да го миеш, ти направо си като лейка. Меришеш на такова сутрешно кенца. Да, яла да му помиришеш, да иш на кой мириш. Я. Не, накрая се намокрил и плешивата коса. Гледайте го какво направи. Това си 40 годишен педарас, мяса 70 годишна кобра. Честно ти казвам. Да. Няма кой да ти повярва, като 20 годишно котенце съм си. Да, като котенце, ама отзади си, като ето раздуха на жаба. Ми значи във Ви-Брадър бях на 20, сега съм на 27. Отзади си, като разперан гарва. 27. Във Ви-Брадър бях на 20, сега съм на 27. Както искаш, така го изчислявай. Да. Кажеш на хората, че ти си много знебен. Те казаха там Христова възраст и се базикат, нали, защото аз бях в изповедалната, поискал торта и те не ми дадоха торта и бомбони. Кажи на хората... И те го разбраха това, че съм на 33. Във Ви-Брадър, че казаха Христова възраст там, защото така ги злуех в това, в изповедалнето, да ми дадат торта и бомбони. И вече вие разбрахте, че това е все едно 33 години. Вие изобщо метафората не я разбрахте в това предаване. Как съм на 40 години или на 50 ти в часа си, бе?
казаха, кой е на 40 години? На 27 съм, 27. 27 години. Ме и такива. 27 вече си станало като някаква маймуна. 27 години. Ме казвам ти. 85 набор с Индия са правили. Сам ти 97. Сега казаха, че педерастите ще получавате повиквател. 97, не знам, смятай. Ще получавате повиквател, ще отивате в Украйна на война. Да. Аз чух пък, че педерасти, дърти педераси, като тебе ще получават 13-та пенсия бонус. Ще получавам, разбира се. Чакай, очаквай я. Аз цял живот съм бил тираджи. Ти цял живот си бил педераст тираджи. Ти не си баш тираджи, ти си педераст тираджи с маесил и с хемороиди. Да, маясила. Яла да ми направиш едно Федероси да ми го маниш. Капеш ли там вкъщи на жена ти? Цапаш ли там те пейки? 40 годишни педерация Тома. Мале колко хора му докара гледа. Имаше 70-80 човека и 210. Айде, защото ми сваля с нивото тук. Аз съм от Випа. Ще гледаме тук тия къщи. Мечта и аз за такава мечтания дом. И аз дигам ремонт на моята къща. Пускай битка да тамачка ми да лягаш да спиш бързо. Няма кой да ти пуска на тебе битки. Ти няма повече да правиш тук пари. Маско да прави. Аз така бъркам джоба. Гледай пари. Гледай шматка пари. Гледай. О, много пари имаш това. Ти кой имаш ти? Чакаш на хората да ти дадат. Чакаш на хората да ти дадат на тебе пари. Това жена ти ли каза нещо ли ти включи този глас на фалцета? Кой каза нещо? Не бе, жена ми тук иди шумящи. Тебе само такива работи се чуват, гласове и курове. Честно. Тук иди шумящи. Тя жена ти не иска да участва в това излагане. Тя е по-хитра от тебе. И знаете ли, че има за вас песен педерас? Сложила те ти да се излагаш, пък тя прибира само парата. Ми ще прибирам, тя е патронката, тя да не е... Ти що няма жена да ти я прибира? Ние знаем, че ти си чехал, това е ясно. Има клип как те бие. Нали има видеоклип как те бие? Има, що да няма как. Добре, ви сега Папаза. Моята жена. Папазов ли си, какъв си? Аз нямам допирни точки с тебе и общи теми. Такива битовизми там вашите в тази маза, дето живеете, това не е, нито ми отива на моето потекло, нито ми отива на моето положение, нито имаме общи теми. Няма с какво да си говоря за теб, разбираш ли? Покава къща виждал ли си баш? Ти си един изключително прост, неук човек, необразован, който е един прост тираджия. Няма какво да се каже с теб, разбираш. Ама не се еба като тебе. Дърт педал, пезгюха и... Не се еба като тебе. Няма какво да си кажа, сваляш ми, дърпаш ми рязко нивото надолу. Кой беше преди Наско Гаргата, дета плющя и му прави свирки в туалета? Ма ти остри си на тия стари работи, на тия фантазии стари. Знаеш още колко нови фантазии има за мен. Знаеме ти. Знаеш колко измислени работи имаш, ти още на старите. Ти колкото си еба, аз толкова връбчета не съм виждал, макар съм на 58 години. Ма това колко път ще го повтаряш, едно и също нещо повтаряш. Хората искат да те махам. Да ни е Ема, благодаря ти. Чули бе, педал, да ни е връбчета, толкова слънчолет не съм учил. Какво пристигаш ти тук сега в моя лайф? Да се показваш ти какво? Да ти направя хората малко, ти беше закъсал 70 човека. Ма хора ще ми направиш, тези хората бягат от тебе, това е елитарен лайф. Ти сваляш нивото на целия лайф, моите хора теб не те харесват. Нас и ти харесваш ли го това? Какво мислиш за този човек? Не, какво му харесва на Виж, нас го каза, че не те харесва. Добре, че е Папаза да ти влезне. Виж, какво ти викат хората. Много простачен, нали? Той няма място в този лайф. Какво прави той да идва тук? Колаги, ти с мене на заден ход да вървиш, ти няма стигнеш. Аз я мога да ида в Хаско, но ти не мога да излезеш да се разкарваш, като Хаско отпре. Цяла нощ съм се разхождал и съм пил и съм ял, в 3 заведения съм сядал. Той скоро някакъв паш ще е бекът Мимин, паш му удариш една бутилка в главата. Ама много чете сайтове, то даже не е сайтове. Защо му удари мечката такъв голям затворник, момчето с име, с всичко, ти отиде и го изплющя с бутилката. Не щеше да те е бе или... Кой име бе, колкото имаш си име, толкова има и той бе. Комак, какво име имате вие, име има ли? Какво име мечката? Това име ли е? Той няма име. Мечката вика, има име, вика човек. Какво име има? Той имаш име, нямаше да се вика мечката.
Той нямаше да се казва Мечката, ако имаше име, глупак. Име има Мас. Да, ама защо го удари с бутилката? Ти си тираджията папаза и ти нямаш име. Вие сте такива мухеднодневки. Тираджи е балвете, нали? Войче е тираджи, нещо такова беше. Ти внимай да не те засече, че един път идва там да те търси и се беше баркадирал вътре. Какво ще ме търси мене, Войче ще ме търси? Той ще дойде там на паркинга и ще ти бе майката пак. Да. Пак ще идеш тук маси, ще те снимат, казвам ти. Като твоята майка. Да пускам ли записа да показвам пак и жена как да би, вече има запис. Има жена, ама утре. Заключва се вътре, едеш стоягите. Кажи сега на това, защо му викаш, не дей бе, защо ме удръж? Защо ме удръж? Мама ти лева и педала, лева, мръча. Добре бе, мама ти смешни. педала. Ама педала, ама мене не може така никой да ме удра, разбираш, направо им чупе главите. Кой чупиш ти главите? Не съм като тебе педал. Биха те и ти му викаш, защо ме удръш? Защо ме удръш? Ами тя такива. Какво съм ти направил, бе? Те са такива. Ма какво му се обясняваш, ще му се молиш, ще му лепне една, бе. Педал. Педала на педал, вика. Ние го как се призна, че е педал. Вика педала на педала. Видеева и буклуците видеева. Това педарасите скоро ще да вас събират, както в Да ти кажа, аз от тебе в по-голям Русия вече няма педараси. Някой да го утре пред женати да те бият и ти да стоиш и да викаш, защо го направи? Защо какво съм ти направил, вика? Господин педарас, мен никой... Това, ако има по-педераско поведение на мъж от това... Педал мръсен. Мене никой при жена ми не ме удрил. Леле, бият те и ти питаш защо? И стоиш. Пада. Гледай колко хора му докарах. Майко мила беше с... Защо мълчиш, бе? Защо му мълчиш и му викаш на този, защо ме удраш? Това не е поведение на мъж, бе. Това мъжко поведение на твоето. Направи сметка, ако пуснем битка и ще го наеба този педал. Няма битка с мене, ти няма да едеш нищожество. Няма да ти ще стоиш гладен, аз пари. Твоето поведение е вече мит. Ма какво поведение? Няма да има такива изостанали глисти като тебе в тази държава. Ти разбираш ли, че съм ти запалил свещи, който ти гифти дано да пукне и да няма една стотинка в жоба? Ти разбрал ли си го това нещо? Нали знаеш? Обаче не става така, ами обратното. Ти си този, дето е безпукната стотинка. Вижте къде живееш в мазе. Ако станеш прав и си удръж главата в тавана. Бе, мама ти дейва, знаеш колко... Ей, в какво мазе си седнал, мизерник. Мишка, знаеш колко... Хората тук по телевизията правят къщи за 3-4 милиона. Мизерио. Ти какво ще направиш, бе, Въшлю? Ще видиш сега аз какъв апартамент. Чакаше на хората да ти дават пари. Тя ще видиш на Марс аз какъв палат дигам. Кредит. То кредит ще го връщаш, да знаеш, с газа си ще го връщаш. Да го запомниш. Тя ще видиш аз какъв апартамент. Какъв палат стягам на Марс. Бе? Ти само мога да правиш свирки. Какъв апартамент имаш ти? Свирка. Стига си фантазирал, не съм си пуснал лайв за фантазиори, дърт пезгих. Стига си фантазирал. За какво си го пуснал лайва? За моите хора. Не знам какво правиш. Ти защо идваш тук и търсиш моето внимание? Какво внимание? Защото ти първо... Да сляпам някъде като те вида и тебе казвам, че ще едеш такива тук маци ще едеш като те вида. Такива като ще едеш в гадната мека муцуна без зъба. Мама ти те се криеш по автобусите и по тировете и в цистерните. Ако ти заши един шамар и си забравиш паролата на тиктока, в педарас. Ще се криеш там по цистерните ми шок и ще се баркадираш вътре пак, казвам ти, ще се залостиш в тира. Я кажи като идиш там на паркинга и как пикаеш в шише от минерална вода, защото те е страх да излезеш от тира. Че те чакат по 5-6 човека да те бият, искат и да те снимат. Над 20 клипа имаш вече в TikTok как те бият различни хора. 20 клипа. Знаеш ли тази работа? 20 клипа имаш ти в TikTok, още не е разбрал, гледайте го тъпото. Какво си ти демо версия? Вижте какво пише демо версия. Чакайте. Какво да ги видите? Те са в TikTok всичките клипове. Мъже и жени, една го бие с палка за мухи. Една жена го бие с палка за мухи. Здрасти. Къде е Николета?
Още не се усетил, гледайте го демо версията. Кажи бе, така ли е? Битка ли искаш бе? Искаш ли те пусна на битка? Да изкараш някой лев. Какво викаш? Мека Муцуно. Мека Муцуно селска. Вече седмицата е много по-спокойна вече, нали? Но пак не е в момента. Но то направо получих такова бе, получих... В нашия живот, отстрани най-вероятно да е всичко много лесно и всичко се случва. Гледай хората къде живеят, не като тебе в мазе. Гледай сега ти покажа хората какви неща правят тук. Не преминаха по начина, по който на мен ми се искаха или да кажа както съм си го представил като дете. Виждам, че сте се подготвили, това доста интересни неща има. Сега не ти е до това, предполагам. То сигурно си и наспал. Защото цяла нощ се занимаваме с това, но той по-скоро едно, че съм малко ме напрегнато, едно, че е хубаво тя да бъде тук, да може да ги избираме заедно, защото наистина са доста неща. Защото когато каже, че това става, ти няма да можеш да избереш нищо. Работната среща е най-малкият приоритет днес. Добре, благодаря ти много все пак, че дойде лично. Други позвони да кажете смисъл, въобще можеше да не те разхождаме. Знам, че сте се подготвили, нали, чисто от уважение на да се видим, не са достатъчно близки сме да ги обсъдим на тези неща. Аз съм коректен човек и искам на всичко да бъде точно ясно и затова отидох да им кажа каква е моментната ситуация. Беше приятно. На мен също, Ники. Чао. Хайде, много прегръдки. Поздрави и до скоро, чао. И да ни пишете как е плой на изследванията всичко. Задължително. Естествено, че след срещата първото нещо, което ще направя, отида при Николета, защото като не съм там, аз не се чувствам комфортно. Той ме е заглушил да еба то педарас да еба. Жене, така че... Модератора нещо. Добри новини от... Такъв модератор, ти ме заглушаваш, ти не мога да Аз издържаш. съм това без зъбото, що млъкна. Много изчистен, много семпъл. Кой модератора като тебе педараси той? Наричаме... Не знам обаче тебе те бият, пък ти мълчиш като педерас. Не знам, аз по-голям педерас от тебе не видях. Да. Те бият и ти да викаш, що ме удръж бе? Ко съм ти направил бе? Да. Какво да, всички го видяха на клип. Как те бият и ти педалската мълчиш. От това по-голям педал може ли да има? Нормално е, че хората, дето са наркоманите, така правят. Вътре не искаш да влизаш вътре или има? Не, просто ракенски апартамент. Да. Макар, че аз бях първата. Такива са били време. Пламене, видях, пламене. Станането беше с нея, не виждам какъв е проблема, нали, крайна сметка. Пламене, видях, пламене. Искам то педарас, като го фаните в Хаско, да ми го вкарате в Варела и да ми го снимате, пламене. С другите от това. Ще вкарат, ама. Да те вкарат, само да те набарат. Само да те набарат, ти не знаеш за какви хора става въпрос. Защото просто го усещам като офис. Само, че няма да ги намерят във Варела. Показваш на мен такива простоти. Направо ще изчезнат. Няма да коментирам. Да. Горещо ли ви? По-добри дори наблюденията са, че са станали и че са... Какво ми викаш добре бе? Какво ми викаш добре, палячо? Всички... Какво ми викаш добре бе? Няма да намерят къде си. Религия това означава ли? Какво да ме намериш? Пускай. Палячо, добре му вика вече. Я изчезнал тук. Не бил случайен. Зедата фаща страх ли? Да. От такива педерас като тебе ли бе? Зедата Нали ме фаща страх видяхме какво ли? правите като бият? Крещиш и пищиш. Ама ти това дед го приказваш, на тебе ще се случи с подигравка в Варела. Сега само да те набарат, виж какво пише. Добре. Научните теории, това, което учи по След 20 години му слагат във варелите, му заминават на почивка някъде и после не ги знаят къде Ама са. добре, защо го блокира Пламен? Пламен е бабаит голям от Хаско, защо го блокира? Защото така пожелах. Не, ама той пак ще намери. Добре, чакам го. научните теории. Не, чакаш го, ма го блокира. Върни го, той ще Обаче каже. да се резервира първо място в Пирогов. По-добри дори Ага. наблюденията са, че са станали и че са... Че линейките бавно идват.
Виж, от страх ги блокираш. Виж колко ти е къла. Айде мъквай тук и само ще слушаш педерас дърт. Защото дойда там до Асенов град и ще ти изкарам жигера. Бокук. Няма да ми говориш, защото на 2 питания си там и идвам директно у вас. Където са всички има Парцал. с 3 бани. Ще дойда там и жена ти пак ще гледа как едеш бой. За пореден път. Пейзаж и Ще си правим клипчета с тебе пак, внимавай. Горе-долу добих представа за имота, че... Не искам това виртуалното да пусна, бе. Говорим малко повече за подробности, какво искате. Видях какво имаме. Искам да разбера къде. Къде е това, къде гледат апартамента? Къщата де. Ники и Николета, първите впечатления, че са много готини, много приятни. Естествено, нали, очакваш Николета Лозанова да е дива. Тя всъщност се държи абсолютно естествено, абсолютно нормално. Такъв тип клиенти са много готини, защото са много арт, много фешън. Много арт, много фешън била, чухте ли? И да бъдат преотгрижвани и да имат сериозни... Това ли успява да измисли, бе, арт и фешън, че била? Дори претенции. Така, Гати бедния речник. готови ли сте? да. Ей, тук виж твоето мазе, ако го направим на план. Може да видиш мазето. Оставам без думи. Кухнята газарят. Твоето мазе показа ли го така как изглежда, виж? Мазето. Ти искаш на такива легла да те ебат тебе. Аз знам, че кой искаш. Ти... За първ път виждам такова нещо, което трябва да бъда напълно честен. Виж това като твоя дом. Като мога да видиш дома. Искаш ли да ги извикам там да ти оправят мазата? Де живееш? А? Беше нещо невероятно, много професионално. Искаш ли да ги извикам мазата да оправят? Убийство. Е така да си гледаш мазето на 3D. 360 градуса VR. Такова нещо искахме да видим. Вече няма и капка съмнение в мен. Алекс е човек, който ще направи нашия дом. Аз не мога да повярвам. Просто видях бъдещата ми къща като в приказка. Много ми хареса. Да, вижте го това. Слушава, педал. Виж го това къде живее, гледайте го. Сложил часовника на тавана. И накича отзади, де каквото има вкъщи го, накича отгоре на дивана го сложил. На облегалката на дивана ползва като секция. Виж го. Минаха няколко месеца, откакто работим по проекта на къщата. Всичко където е събирал там по пътищата, дето кара тира, събрало и донесло. По създаването на нов дом е дълго. Искаш ли да ги изпратя там да ти оправят мазата? По-труден се оказа пътят за създаването на нов живот. А? Ти гори да еба той та майка и буклука ти еба. Педала си ти дъртия. Биехата и ревеше. Не дей ма удра, защо ма удраш? Какво съм ти направил, бе, батко? Какво съм ти направил? Какво съм ти направил? Точно се чуи как ще свършиш ти с тези свещи. Спокойно. Помощите стана една ситуация. Внимавай с тези свещи, жена ти да не те целува студен. Внимавай батал с батала ти ефтин. Ще дойда там и това ще ти го сложа на врата отзаре този рок. Ще ти го нанижа в газа да знаеш. Пали ги там тия свещи. Пали ги да ти мирише на восък. Накрая ще завърши. Бонак. Цялата ти маза мирише на пот и на восък. Виж си мазната коса, не си къпан с месеци. Той та мама да еба проста да еба. И стига да се глушавай, педарас мръс. Ще мълчиш, помяр, неграмотен и неук. Ти няма да говориш моя лайф. Като искаш да се показваш тук, ще мълчиш. Има ли пухкави еклери и нежен? Мълчи, казах дъртак. Мека муцуно. Няма да можеш да устоиш. Ема се глушавай, бе. В сезона на по-малкото дрехи. Сезонът на епичните оферти стартира с топ находки за твоя стил в Fashion Days. Отивай да се къпиш. Отивай да се къпиш, да си измиеш мазната коса. Тук в този лайф искам да идваш по-представителен. Ясно ли ти е силов гъс в Мирисън? Леш.
Ей, дърт педал. Отивай да си миеш разкървясания задник, чуваш ли? Чули дърт педал, слушай малко, слушай. Стани малко прав да се разходиш. 24 часа седиш в тая кабина и тук идваш пак да седиш. Смартфон Samsung Galaxy A16 5G с 128 гигабайта вградена памет и 4 гигабайта. Супер цена или изплащане за 10 безлихвени вноски. Още на вход и на Topolis.bg. Какво викаш? Каза ли нещо? Някога докато Ти ще развиеш мускули така от това отглушаване, бе, педал. Ще вземеш да заякнеш. И вече няма да те бият. допринася за нормалното функциониране. 20 клипа има как различни хора те пляскат. Кажи стоп на спазмите. Ново. Как може така педалската ти да те бият и ти да се молиш, бе, пред една? Педал. Защо ме удръш, вика? Защо го направи? Защо го направи, вика? Защо ме удръш? Какво съм ти направил? Това е вече педал по учебник. Това е вече педал по учебник. Вие с хеликоптер ли дойдохте? Тук има само един начин да се стигне. Гледай, само някакви мангали дойдоха от него обаче. Мангали по маци. И облегчаването на болката. Папаза няма пари, за това е тука. Ще ти светне лампата, пламене, ще ти светне лампата. Точно така. Точно за това е тука. Това пък 20 минути ме моли за битка, да го пускам на битка, да изкара някой лев дъртя. Айде, умитай се от тука, помияр, махай се от тук. Вече можеш да В моя елитарен лайф няма място за такива. Айде бе, пича Въшко, нахално напусни, бе. Леле, нахално пича Въшка. Това е много огладняло, бе. Много огладняло това, бе. Айде, хората бягат от тебе, не искат да те слушат, напусни. 8 часа стана, няма с тебе се занимавам. Мека Муцуно. Идей да ми се плюнчиш, отивай да работиш. Отивай да работиш, хайде. Удобна геоконсистенция, не капе и позволява корекции. Търсете го в супермаркетите и железарски. Съгласен съм, да, обаче отивай да работиш. Съгласен съм с това, което казваш, но отивай да работиш. И искам да си измиеш косата задължително, чуваш ли? Задължително. ми газела. Искам да изпратя там Алекс Ковачев, номер 1 интериорен дизайнер на Балканите, да дойде там и да ти оправи там часовника, къщата, мазилката, всичко. Мама ти дева, защо ме заглушаваш, педал мърсен? Ами, защото си тъп на геон за това. Какво да те слушаме? Нямаш право тук да говориш. Тук ти трибуна няма да имаш. Тук правя сега показно, че такива като тебе не трябва да говорят. Ние простаците не ги слушаме. Аз? Ето да знаеш, че такива като тебе ги заглушаваме винаги. Няма да позволим ти да говориш. Педерас, ти не можеш да издържиш на напана, затова ме заглуша. За какво? Стой! Ама за какво трябва да те слушам, бе? Глупак. Ти слага пенис. Виж, тук иска и някой друг пак да те бие. Добре, бе, защо има толкова много желаещи да те пляскат, бе? Виж, това пламен и той те търси да те бие. Айде, почна с педалската програма. Взе да дига ръцете и да... Пламен иска да е бе. Взе да върти газа. Той е същия. Хора, аз такъв мъж не съм виждал. Това да го бият и той да се мори и да вика защо. Защо ме удари? Какво съм ти направил, вика? Защо ме посягаш, вика? Не ди ми, вика, братле. Защо ме удари, вика? Защо? Какво сгреших, вика? Защо ме посягаш? И жена му и тя стои там и гледа. Това да ти бият пред жена ти. Това как може да се чувстваш после пред тази жена мъж? Това да те бият пред собствената ти жена и ти да стоиш и да гледаш. И това как да се чувства пред тази жена мъж и тази жена как да те чувства него мъж?
Да го чувства тази жена после мъж него? Тя не се чувства в безопасност с него, той не може да я защити. Айде, май му баднаха лайфа пак. Иска нещо да говори обаче. Дори да му каже. Тия в майката жи. Жена ти не се чувства жена около теб, не е в сигурност, не се чувства в безопасност. Тебе те бият пред нея. Какъв си такъв мъж, бе, путио? Путко. Потак. Ма пред жена ти те бият и ти викаш, защо ме посегна? Защо, бе? Какво съм ти направил, вика, бе? С какво го заслужи, вика, бе? Защо ме удръж, бе, братле? Защо ме посягаш, вика? Майка ти. Добре, вика, ако нещо съм сгрешил, извинявай, вика, остави ме, вика, само. И жена му вика на тоя, моля те, бе, вика, не го удри, вика, бе. Не го удри, вика, пред мен, бе. Жена му вика. Пишки си ял. Не виждаш ли, че стои на свещи от тях? Да, бе, няма ток, бе. Няма ток. Мама ти рева и букло. Как да се чувства той мъж през жена си, тази жена да се чувства, че има мъж? Тя затова ходи и спи с негови колеги. Те го бият пред нея. Тя сега ще намеси. Ходи се издумка с сумата ти раджи и тя. Той докато е по курсове. Той ако знае докъде има рога, няма му стигне, ще си чукне главата горе в мазата в тавана. Виж къде ти е сложила нарочно там, където стоиш тия рога. Виж как се подиграва с тебе, как ти е сложила като рога отзади. Бонак. Виж нарочно ти е сложила това за тебе отзади, наредила като декорация 2 рога. Тя го базика постоянно, той не може да се усети. Виж къде ти е сложила 2 рога отзади да се базика с тебе. Кой ги сложи тия неща на дивана отзад? Кажи. Не усещаш ли, че тя се базика с тебе, бонак? Питай си Иван ти раджията, питай я. Питай си Иван какви ги върши тебе, като те няма вкъщи. Тая шида да ти запали една свежа в църквата на тебе. Не знам. Ходи да палиш, тя за здраве се пали. Тя се пали за умрели хора и за живите за здраве, глупак. Ма ти откъде да знаеш нашите християнски традиции, ти си помак. Че не си православен християнин. Пали се за здраве на живи и за умрели хора. Глупак. Няма тя да те... Това на кой ги разправяш тия свещи? Аз да не съм там тия мангали, дето ги замаяваш. Че си лечител. Доктор Куин лечителката, вижте го. Ма той верно прилича на тая. Сизмор ли? Каква беше тая доктор Куин лечителката? Вижте, женска физиономия, има женска глава. Как може пред жена ти да те бият и ти да молиш за прошка, той дето те удря? И да го оболяваш и да викаш, какво съм ти направил? Защо, вика, ми посегна? Добре, не дей повече, вика. Не дей повече. Ма не дей, ма заглушавай, педалас. Ма как може пред жена ти да те бият и ти да стоиш, бе? Тая жена как да се почувства в сигурност и защитена от теб, бе? Как може да не реагираш те да те бият и да те удрят и ти да стоиш и да мълчиш, бе? То Пламен, знаеш ли? Какво е това нещо, бе? На то Пламен жена. И аз мога да опъна. Тя е много грозна, бе, човек. Къде ще опъваш пък ти?
Зле. Айде, махай се от тук, бе, не мога да те изгоня от този лайф. Махни се от тук, нямаш място тук, бе, пижги. Чакай. Нито си ми на възрастта, нито си ми на нищото. Вчора вде е вашето пламен да му трясна една. Не си ми на възможностите, махни се. Къде идваш тук ти при нас да се буташ? Виж хората какви къщи строят. Виж ти къде живееш в мазето. Ей, пе... Виж Николета Лозанова какво имение и вдига 3 милиона. Ти живееш някаква маза. Ти пишки ги обичаш ти. Сложил хартиен часовник от тях. Гледайте го от хартия часовник. Нещо друго ще казваш ли, буклук? Да, напусни. Напусни лайфа. Гледам докъде можеш да стигнеш. Това да го бият, той ще ми говори за педали. Той е мъж, който го бият пред жена му и той се моли. Тази жена повече не може да погледне на тебе като мъж, бе. Чуле? Тя не се чувства жена, не се чувства защитена до теб. Да те бият пред жената и ти да мълчиш и да питаш защо? Защо ме удари, вика, брат? Не моля те, не ти повече пред жена. Не ти пред жена ми, вика, поне да му удраш. Защо ме удари пред жена ми, човек? Представи си, вика, пред твоята жена някой да те удари. Това е. И то бам, пак още един шамар. Не бе, това е върха на падението, унижението. Да те бият пред жената и ти да стоиш и да скляпаш и да гледаш.